Това е другата част на хотела, т.е. ресторант. Айде да го кажем ресторант. Какво още да кажа? Има си парзалка, всичко. И това е. Не, има и още. Това и така. Да кажа бе друго. Не знам и аз. Чакаме закуската да ни я приготви. Лело, като видиш това видео, да видим кой е по-луксозно. Лъчи, Ай ще виж ти. Кой е по-луксозно? На твоето умре или на моето? Аз си ми предположила, че се Това мога бе? Ма ние в моят комплект? Ето го басейнът си каптахме вчера. Това е вътрешния басейн. Вие ще ми казвате, това е външния. Сега ще ви покажа колко големи размери е. Той е с олимпийски размери. Гледайте сега. В момента отида там, че няма да тичам 1 час. Ето тук хората са си пили биричка, всичко. Ето вижте, с олимпийски размери. Кой ще кажете? Това е басейнът. Алекс. Ще кажем, че днеска времето е хубаво и освен като грее водата ще се бутаме с ребера, а първо има други задачи по приградки и така нататък. Утре ще яздим на колета. Утре ще язда конна еза и то сам. Без никой придружител, на никой. Чуди се още водата как не е замръзнала. И така. Това там е другата част на комплекса. Дати и червено, пусти. Тига толкова вече. Чакай да покажа фитнеса. Фитнес е заключен, Алекс. Имаме и фитнес. Фитнес е заключен. Абе, само да видя. Само да видя. Чуваш ли какво ти казвам? И тук имаме и фитнес. Само да погледна. Ето тук. Сега ще влезем в фитнесо. Не е това. Или е това. Сега влизаме в фитнеса. Не е заключено, видяй. Ето, супер. Тата дигна вчера 20 кг общо и с тези малките. Тогава вече сме заснели. Супер. Ей го щангиста.